Добри действия имаше Стоян, накрая не успя да подаде точно. Доналд Кол, виждаме как действа там. 45 минути и 40 секунди. Много хубав мач става. Доналд Кол за 3 точки. Стреля като пушка. Линията за изпълнение на наказателния удар. Беше правилно да стреля. Съперници от него. Кол открадна топката. Забавиха се в един момент. Виждаме Левски как. Ето виждаме как не бързат.